Времето и пространството в историята. Преди хиляди години хората не са разполагали с часовници и календари. Те са се ориентирали по природата. Първоначално различавали само деня от нощта, но постепенно започнали да разграничават и сезоните. С създаването на първите държави се появила и нуждата от календари. В Древен Египет се ориентирали по въртенето на Земята около Слънцето, а в Древен Вавилон по движението на Луната. Някои народи използвали слънчевия календар и часовник. Нека изясним някои термини. Летоброене. Това е определяне на времето по години, като за начало се взима важно историческо събитие. Хронология пък е подреждане на събитията по реда, в който са се случили. Как отчитаме времето? За това се използват различни времеви периоди. Един такъв период е век или 100 години. Хилядолетие пък е период от 1000 години или 10 века. Големите периоди са епоха и ера. Епохата е голям период от историята, който се определя на основата на значими събития и явления. Археолозите създават своята периодизация според материала, от който са изработени оръдията на труда. Археологическата периодизация включва 5 епохи. Най-старата и най-дълга от тях е Старокаменната епоха. Следва Новокаменната епоха, Каменно-медната епоха, Бронзовата епоха и Желязната епоха. Ера – това е много дълъг период от време. Раждането на Исус Христос се определя за начало на новото летоброене. Годините се означават с израза преди новата ера или преди Христа и след новата ера или след Христа. Годините преди Христа се подреждат обратно във времето. Хората пътували, търгували и водили войни. За да се ориентират, те създали картите. На тях нанасяли реките, които пресичали, селищата, до които стигали, и моряците описвали крайбрежията и заливите. Постепенно картите ставали все по-подробни.